и че няма да оставим положението така. Сега ми позволете да дам думата на съдия Петър Волгин и той да каже няколко думи. Благодаря. Първо, огромни благодарности на всички, които подкрепят нашето предаване Деконструкция, на всички, които сте дошли тук. Знам, че не е лесно, особено за хората, които работят в Националното радио, никак не е лесно да излязат и да заявят своята подкрепа за това предаване, което се превърна в основния дразнител и на ръководството на радиото, и на СЕМ, и на управляващите. Всъщност, истинската причина за свалянето на предаването не са някакви нарушавания на плурализма, на законността и така нататък. Истинската причина е, че това предаване е едно от малкото, които все още се опитват да говорят това, което си говорят хората помежду си. Това, което хората мислят, това, което мислят за управляващите, както тук в сградата на радиото, така и в Народното събрание, така и в парламента, в президентството, в Министерския съвет. А тези, които ни управляват, явно не искат да се чува този глас, явно не искат да се чува гласа на хората, които говорят за солидарност, които говорят за лявото, които говорят за ценностите на левицата, които за жалост ние имам предвид тук в България сме загърбили и виждаме докъде ни доведе това загърбване. Ние просто имаме един шанс да продължим да се съпротивляваме срещу всякакви опити за цензура, защото сега се оказа, че е много популярно да си говорим за Полша, за натиска, който там се оказва върху обществените медии, и това наистина е много лошо, когато се оказва натиск върху обществените медии, но си мисля, че повече трябва да си говорим за натиска, който се оказва върху обществените медии в България, не само БНР, но и БНТ. Знаете, че беше спряно едно цяло предаване на Валя Ахчиева, защото разкриваше едни ужасяващи практики, които действат в България. Е, докато това продължава, ние няма да сме демократична държава, колкото и магистрали да имаме. Благодаря ви още веднъж, благодаря ви за подкрепата и съм сигурен, че ще победим. Просто нямаме друг избор, освен да победим. Благодаря.